Здравейте! Пожелавам на всички български деца една щастлива Коледа. Бих искала да подкрепя инициативата Българската Коледа. Тя трябва да помогне на деца, които се нуждаят от много скъпо лечение. На Коледа стават чудеса и доброто ражда добро. Любовта на семейството, на децата, на близките, това са важните неща в живота. И понеже някъде едно дете страда, аз искам да призова хората да подарят надежда на едно дете в беда. Alors, soyez généreux, écoutez votre cœur et pensez à ces enfants.